Забавно! Забавно! Подхлъс. Сега само трябва да не трябва да цопа камерката, защото е без капсул. Утре ще ме снимаш как скача. Добре. А можеш ли ти да ме снимаш как? Не, аз ще има метна на камерата на тях те да снимат. Добре. Това ще е най-якия полет. Мога ли да рискувам да ви метна камерата оттатък? Ще я хванете ли? Не бе, той ни снима, бе, снимане, виж. А? Не му ни снима. Нищо. Ще я хване. А? Ай, накрая малко. Айде, Иляски, снимайте го са! Айде! Айде! Скачай в платото! Мерси. Накиснахме се като жабите. Вече шлопаме и джвъкаме. Гледайте, кога си представил футболните чорапи да жвакат като тъчве? Освежаващо.